Жена ми наскоро си купи тази кърпа и е такава прекрасна изненада. Всички в семейството, както възрастни, така и деца, могат да я използват. Всеки път, когато я използвам, за да подсуша ръцете и лицето си, не мога да не я препоръчам на всички. Тя е невероятно абсорбираща и лесна за употреба. Това е кърпа от Коралов Polar Class, а за майка и бебе. Преди се продаваше на висока цена за 2, но сега продавачът предлага на намалена цена от 5, за да увеличи продажбите. Ако преди сте смятали, че е твърде скъпа, не пропускайте тази възможност. Платът от Коралов Polar е невероятно удобен и мек на допир. Той е нежен и деликатен към кожата, по-мек и по-удобен от обикновените кърпи. Не се линее и не избледнява, независимо дали се използва суха или мокра. Силно абсорбираща е, детайлите са щателно изработени, с 360 градуса кант и много стандартни шевове. Изключително големият размер е идеален за измиване на лицето, сушене на косата и душ. Дизайнът с въже за окачване улеснява окачването след употреба. На тази ниска цена, закупуването на 10 наведнъж е достатъчно за цялото семейство. Подходящ е както за пътуване, така и за домашна употреба. Възползвайте се от промоцията на производителя и се запасете сега. Промоцията е валидна само няколко дни, така че не я пропускайте.